В следващите минути ще говорим за един от хроничните проблеми в българското здравеопазване. Знаете, те са много, но този особено наболял и той е свързан с недостига на здравни специалисти. Темата влезе и в дневния ред на политиците. Липсата на медицински сестри у нас се оказа първа точка на вчерашното заседание на депутатите, въпреки критиките, че това е политическа кампания на вносителите от ППДБ. Народните представители все пак единодушно приеха проект за справяне с кадровия дефицит. Какво съдържа той? Ще разберем сега от репортажа на Алис Дамянова, след което предстои коментар в студиото. Специалистите по здравни грижи се притесняват, че до няколко години липсата на медицински сестри ще доведе до затварянето на десетки отделения и че за пациентите няма да има кой да се грижи. Една медицинска сестра най-често обслужва 30 или 40 пациента. Ако обслужва около 10, тогава вече натоварването няма да е толкова огромно. Хората, които се грижат за пациентите, сами осъзнават, че те вече дори могат да бъдат опасни поради безумната преумора. Малцина се оказват и новите кадри в различните лечебни заведения. Възнагражденията наистина не са достатъчни, а ние буквално живеем в болницата. Трябва да има повече такива хора. Тя е просто призвание. Призвание, любов. За да намери решение, в разгара на кандидат-студентската кампания, постановление на Министерския съвет задължи част от вузовете да отпуснат повече места за медицински сестри. Тази година ни бяха отпуснати 40 места повече, без да е съгласувано, но след тяхното дипломиране вече е въпрос на други институции, които трябва да осигурят тяхната успешна реализация и да ги задържат в системата. В други филиали местата за тази година бяха намалени. Тази година имаме летно завишен интерес. Повече кандидат студенти при нас заявиха като първо желание, нали, специалност медицинска сестра и акушерка. Депутатите задължиха служебния здравен министър да удвои броя на медицинските сестри и акушерките до 2030 година. Стратегията за това трябва да е готова до изборите през октомври. В обратният случай не бихме могли да имаме една нормално функционираща здравна система. Вашето предложение, дами и господа народни представители от ППДБ, е обида за цялата гилдия, защото го предлагате точно преди избори. Като задължавате министра на здравеопазването да направи чудеса от храбро. Една кризисна ситуация и малко на пожар тръгваме да решаваме проблемите. Въпреки критиките към вносителите на проекта, режим на гласуване, моля. Предложенията бяха приети единодушно. Да, рядко виждано единодушие в българския парламент. Поне по отношение на политическа воля нещата изглеждат добре, обаче какво ще се случи на практика? За това ще говорим в следващите минути с здравния икономист от екип Аркадий Жарко. Здравейте и добре дошли. Здравейте и добре завали на вас и на зрителите на Нова Нюс. Реалистично ли е изобщо според вас такава стратегия да бъде изработена в рамките на следващите два месеца, да може реално да бъде приложена и да заработи, за да се стигне до този така доста амбициозен резултат, минимум 30 или 40% ръст на медицинските сестри и акушерките в системата? Вижте, една стратегия може и за два дена да бъде изработена. Стратегическите документи са, така да се каже, целта им е да задават посоката и да поставят основите на последващи политически и административни действия, за да бъдат постигнати тези цели. Проблем на стратегията е, че тя не е задължаващ документ, но по-скоро така описателен и препоръчителен. Имахме, понеже подобни политики са били залагани в стратегия 2020, която един прекрасен документ, който залежаваше в различни шкафове в Министерството на здравеопазването и в различни шкафове в Народното събрание. Въпросът е, че изработването е една стъпка, оттам нататък прилагането е втората. Сега не мога да съгласа, че е предизборно, защото всичко е предизборно в последните 4 години, което се случва в Народното събрание, с оглед на това колко често има избори. Тоест, всяко едно такова действие е предизборно. Темата специално по отношение на заплащането на медицинските специалисти по здравни грижи, защото тук не включваме само медицински сестри, тук включваме акушери, фелчери и всичко останало, което обединява това съсловие, са наболели и са още, така да се каже, активно присъстват в публичното пространство. Може би, с, така да се каже, първите залпове са от 2013 с
с това, че този проблем се задълбочава. И с това, че от две сестри на лекар постепенно намалява тяхната бройка, защото две сестри на лекар се води, така да се каже, златния стандарт в Европейския съюз. Такъв стандарт, който може да обслужи качествено и достатъчно бързо пациента, така че съответно и да не измори, защото и чухме в репортажа, че има хронична умора, която води съответно до грешки, но и съответно да получи пациента достатъчно качествено и надеждно здраве. И в момента съотношението е лекар към 0,9 медицинска сестра. Да, дори се налага затваряне на отделение заради липсата на медицински сестри. Точно, и вместо да се, вместо да се търси, именно нали, това е една добра стъпка в търсене на някакво решение, по-скоро се променят стандартите за разкриване на отделение и съответно за подписване на договор с касата, т.е. занижават се вместо съответно да се подобри наличността именно на медицински специалисти по здравни грижи. Тоест, вие се опасявате, че всичко това, което звучи като много добро намерение към момента, няма да се приложи на практика, така ли? Защо? Първо, сме в турбулентна обстановка. Второ, не трябва да забравяме, че начинът, по който е предложен, защото тук се говори за 90% от средната работна заплата. Средната работна заплата за 2023 година, мисля, че беше към 2100 лева или 2123, нещо подобно като число. Да кажем, че ще излезе към 1950 лева трябва да е заплатата на медицинска сестра. И това е ако има сключен колективен трудов договор, защото тук говорим за това, че тези лечебни заведения трябва да бъдат задължени с такъв. Ами ако те не подпишат, то тогава няма как да има подобна заплата. Втория фактор е дали тези лечебни заведения имат наличното финансиране, за да помогат съответно да осигурят такъв тип заплащане на медицинските специалисти по здравни грижи. И тук говорим за проблемите на общинските лечебни заведения, на част от държавните, при частни е по-малък проблема. Напротив, те издърпват подобен тип човешки ресурс, защото имат по-голяма възможност съответно да заплатят подобен тип грижа. Имаше екзотични предложения от това да се намалява, така да се каже, обучителният период от 4 на 3 години, което е по-скоро грешка, тъй като в момента целта на здравеопазването да има продължаващо обучение, то да бъде от най-високо ниво, а не да занижаваме критериите, последствие образователните, и за това по-лесно да се вкарват подобен тип специалисти в здравна система. Тоест, обучението трябва да остане същото. Субсидията за обучение най-вероятно трябва да бъде увеличена, т.е. съфинансирането от страна на кандидатите за медицински сестри и за всички останали специалности трябва съответно да бъде подпомогнато. За сметка на това разкриването на места, доколкото разбрах, НСА е разкрил допълнителен прием вчера след постановлението на Министерски съвет. И не на последно място, един анализ на това как другите държави се справят с този проблем. В цяла Европа е под различна форма, тъй като здравеопазването е европейски приоритет, но е всъщност функция на националните правителства и те следват да предприемат политики в тази посока. Стимулите за това медицинските сестри да отварят свои практики също не е лоша стъпка в тази посока. Тук естествено въпросът е дали това в последствие, защото винаги трябва да се направи оценка на въздействието, няма да оттегли медицински специалисти по здравни грижи от болниците, съответно ги прехвърли в извънболничната помощ. От една страна е плюс, защото ще улекоти, се каже, труда, който ежедневно се полага в болничната помощ, но по друга страна ще лиши от достатъчно надежни и способни кадри, които в последствие да могат да помагат за функционирането на тази система. Говорим преди всичко за финансови стимули. Стана ясно, че се предлага това увеличение на заплатите, което и вие споменахте, 90% от средния доход за страната. Говори се и за поемане на таксите за обучение на бъдещите здравни специалисти, поемането на разходите, за тяхното настаняване по време на обучението, за стипендии и така нататък. Обаче, достатъчно ли е това и всъщност ниските заплати ли са основното, което отблъсква медицинските сестри и акушерките от системата на българското здравеопазване и съответно избора им да работят някъде в чужбина и за повече пари, но може би и в по-различна среда и с по-различно отношение. Инфраструктурата също е ключов фактор. Тук говорим за това, че трябва да, нали, всяка една новонавлизаща в професията медицинска сестра трябва да работи в достатъчно приветливо, да кажем, работно място, а не в сгради, чиято мазилка пада и съответно се рушат. Каквото е и състоянието на част от лечебните заведения и то по тези от общински характер. Между другото, това е намигване и към кметовете, които обещаваха в предизборната си кампания, че ще подпомогнат съответно
на тях възложените лечебни заведения, защото до голяма степен... Някои общини се случва все пак. Някои общини се случва. Има общини, за пример, като моята родна Бургас, където нещата върват много добре, но това е... Аз, да, това исках и да ви попитам. Според вас, този централизиран подход ли ще даде по-добър резултат или по-скоро по места местната власт трябва да се ангажира много по-сериозно? Местната власт трябва да се ангажира сериозно с решаването на проблема, тъй като отсъства подобен тип желание в немалка част от кметовете и буквално, когато тръгва да фалира лечебно заведение, защото съм бил и от страна на Министерството, наблюдайки такива казуси. В момента, в който тръгне да навлиза в лоша финансова ситуация, тази, така да се каже, жалбата за това се праща към Министерството на здравеопазването и впоследствие, нали, когато става въпрос за публично говорене в медиите, се посочва с пръст Министерството, което реално не е принципал на тези лечебни заведения, когато става въпрос за общински болници. Тоест, кметовете трябва да поемат тази отговорност, трябва да поемат съответно възможността за финансиране и за допълнително съответно осигуряване на кадри. Пак казах, някои общини се случва, но това не е само, нали, казах, трудно става командно, тъй като има общини, които са депопулирани с много по-ниски приходи в бюджетите, следствие съответно на ниска икономическа активност. Когато говорим за средна работна заплата, тя средна за страната, ама средно за един е едно, за друг е друго. 2000 лева в малко населено място със сигурност покриват всички нужди за месеца, че и отгоре. 2000 лева, например, в София, Пловдив, Бургас, едва може да се, да се наеме място качествено за живеене, камо ли съответно да се изплащат всички останали нужди на живущия там. Така че в тази посока може да се помисли за децентрализиран подход или по-точно за различен по тип заплащане в различни региони от страната, осреднено на база на области. Така че в тази посока, това го имаше и преди години в обсъжданията за минималната работна заплата, която сега се покачва. Към момента нейният темп е достатъчно бърз и добър на покачване и може да бъде покрит и задоволен от бизнесите по регионите. Друг е въпрос, когато става въпрос, както казахме, за темата здравеопазване, където приходите на лечебни заведения зависят от посещенията там, именно от клиничните пътеки, по които лечебни заведения извършва дейност. И когато има дейност, пари има и има пари заплати. Като няма, няма. Такава е структурата на здравеопазване. Сега в случая говорим за медицинските сестри, акушерките, обаче имаме сериозен проблем и с лекарите, с липсата на достатъчно лекари и с тяхната всъщност е по-застаряваща възраст, включително сред общо практикуващите лекари над 55-60 години. По-скоро проблема, да, той е при общо практикуващите. Когато говорим за лекари средно на глава от населението, на 100 000 души население, сме някъде в средните нива в Европа. Тоест количество лекари има. Тук говорим за диспропорционалното им разпределение по различен тип специалности. Тоест липсват. Тоест има недостатъчно наличие на лекари в определени специалности. Когато говорим за общо практикуващите, да, казва се и под една страна по отношение на това, че той не може да задоволи. Това е, така да кажем, входа на системата. Целта на личния лекар е да реши проблема на пациента преди той да се нуждае от болнично лечение. За съжаление, в България до голяма степен личните лекари са превърнати в пощенски кутии и от тях се изискват неща, които по принцип не могат да бъдат изисквани от лекари или направления, или съответно рецепти. Лекарът трябва да го прецени това. Тоест, навлизането и стимулирането на повече кадри в тази система би могло съответно да спомогне и за олекотяването на тежестта върху лечебни заведения, която, нали, когато говорим за брой хоспитализации, да, в България има доста висок брой на хоспитализации, което последствие пък ежегодно Европейската комисия напомня, че свръхнатоварената болнична помощ за сметка на извънболничната води до своите изкривявания и в финансов аспект, както и в крайен резултат като пациентско лечение. Тоест пациентът трябва да бъде излекуван преди да се нуждае от болнична медицинска помощ. И превенция. И превенцията, така, която е част от извънболничната медицина. Вие отдавна следите здравния сектор в България. Каква е вашата прогноза този път? Ще заработи ли тази стратегия? Ще има ли наистина резултата, който е заложен поне на хартия? На първо място имаше по-голямата стратегия, която е шапка на всички здравни стратегии. Тя е Национална здравна стратегия. Едва тази година бе приета преди няколко месеца, която е до 2030. Трябваше да е 2020-2030. Сега е 2024. Би следвало да има надпартиен консенсус, макар че гледайки нещата в Народното събрание, какво се случва и какви престрелки започват отново, такъв трудно би... поне вчера по тази тема видяхме единодушие в депутатите. Да, да, да. Остава и да кажат не, няма да дадем пари. Оттам нататък, особено в предизборна кампания.
прогнозата от края на годината е по-скоро чисто фискална. Очаква се към момента, спрямо последния доклад, който бе представен на Здравна комисия от страна на временно изпълняващия длъжност директор на Националната здравноосигурителна, управител на Националната здравноосигурителна каса, професор Мавров, че очакванията са за дефицит от около 80 милиона, които според мен са по-скоро пожелателни, т.е. дефицита ще бъде по-голям. Много по-голям. Имаме високи разходи, съответно преразход по перо болнична помощ, ще има най-вероятно преразход по перо лекарствени продукти, говорим и за онкология, говорим и продукти за редки заболявания и трябва да бъде адресиран от страна на Министерството на финансите. И не е адресиран по начин, по който сега ще намалим цените на клинични пътеки, за които съсловията Лекарския съюз се бори толкова години да бъдат увеличени, защото те са подценени по принцип. Дотолкова доколкото да измисля алтернативни, допълнителни, не отежняващи джоба, защото това също е важно в предизборна кампания, никой няма да каже, айде дигаме здравната вноска, не отежняващи джоба инструменти, с които да подпомогне. Повече, парите за здраве реално растат всяка година. Растат, това е естествено. Ние не виждаме по-добро здравеопазване. Виждаме, просто е трудно да се каже. Между другото, ако се погледнат социология във всяка една от държавите, никой не е доволен от здравната си система. Отиват в Великобритания, листи на чакащите, в Испания листи на чакащите, тук бързо се стига до болница, но пък някои хора ги притесняват цените, други пък ги притеснява отношението. Тоест много е субективна сферата. Между другото, част от темата с напрежението и преумората, която също води до подобен тип стрес. Напреднахме във времето, но аз искам да ви помоля съвсем кратко да коментирате още две теми, които излязоха през последните дни. Едната е свързана с тези изключително екзотични ценоразписи по Черноморието, особено по отношение на здравните грижи за чуждестранни туристи. Видяхме как едно семейство плати 1500 лева за преглед на детето си. Ясно е, че казусът е морален, защото реално закона не предвижда някаква регулация в това отношение, но все пак... Няма как да има регулация в конкретния случай, тъй като лекарската практика няма в случая договор с Национална здравноосигурителна каса. Да. Обръщаме на обратно казуса. Когато човек пътува в чужбина, това е, нали, препоръка към зрителите, може първо да си извади европейска здравна карта. Тя е общо взето достъпа до спешна помощ, покрит от Европейския съюз, до безплатна спешна помощ. Това, нали, това спестява част от тези казуси, но това не се знае дали е спешен случай. Тоест, това е вече друга тема. Тук говорим вече за здравна застраховка. Когато всеки пътува в чужбина, е хубаво съответно да си направи такава. Виждаме, че в крайна сметка, нали, лекар все пак е издал фискален бон и има съответно обосновка за дейността си. Да, субективна е оценката, субективна е и цената, но пак казвам, нали, това е извън обекта на регулация на цените, което подлежат лечебни заведения, които имат договор с Националната здравноосигурителна каса. И не на последно място мога да дам личен пример. Той е от преди 10 години. По време на обучението в Холандия на мой колега се наложи да бъде повикан спешна помощ за него. Всичко беше наред в края на деня, беше повикан спешна помощ, понеже припадна. Две седмици по-късно получи фактура по пощата, че дължи 500 евро. Защо дължи 500 евро? Защото случая не е бил спешен. Той е дошла спешна помощ, нали, за сходене, това време, ресурс, всичко останало. Всичко е наред, прегледане, изписане, но в крайна сметка той не попада в тази категория. Но за сметка на това човека имаше застраховка, която каза, да, няма проблеми, изпращате, покриваме дадения разход. Добре. Така че темата, друг е въпросът, кой как си определя цените. Нали, когато говорим за наистина за, така да се каже, за недоброжелателност, говорим и за, имаше един казус, колко струва прегледа, спешния преглед на детето, колкото е притеснен родителя. Да. А сега, пак казвам, това е изключение, не е правило, но го има като... Добре, и за понякога финал, го има като казус. Така, един доста скандален случай излезе в публичното пространство вчера. Става дума за директора на медицински надзор Иванка Динева и още един служител в агенцията, които са били заплашвани от собственика на частна болница. Оказва се, че на него му е била наложена глоба. Случаят вече е подаден към ГДБОП. Симптом за какво е това? Все едно говорим за някакво спречкване в дискотека с охранител. Отдавна не се е случило публично такъв казус да бъде изнесен. Сигурен съм, че е имало и други проблеми подобни в миналото. Говори за цинизъм. За цинизъм и неуважение на институцията и за подценяване на съответно ръководещи институцията, за това до какво може да стигне той. Защото има и най-вероятно има случаи в миналото, който някой си замълчава за подобен тип казус.
тук хубавото е, че излиза на преден план и съответно се съобщава. И оттам нататък вече е работа на органите да проверят темата и тезата. Естествено, такива неща не трябва да се случват. Но това е във времена на политическа, нестабилност и съответно на неясна структура, кой ръководи държавата и кой ръководи хората. Някои хора се самозабравят. Така че препоръката, нали, за конкретните лечебни заведения е да, щом са наказани, има съдебен начин за това да се прецени до каква степен. Не чрез заплахи. Не сме в 90-те години. Добре, благодаря ви много за този разговор. Останете сега с новините, след което твой ден продължава.